През 50-те години на 19 век Луи Пастьор открива, че бактериите в млякото и другите храни могат да причинят заболявания. Той изобретява и процеса пастьоризация. Голяма част от млякото, което се продава днес, все още се пастьоризира в резултат на неговите открития. За съжаление, изследванията на Луи Пастьор накараха хората да мислят, че всички бактерии са вредни. Той не отчита факта, че някои бактерии имат положително влияние върху човешкото тяло. Чак през 1908 година доктор Мечников открива някои от положителните ефекти на пробиотиците, за които говорим сега. Той открива, че тези бактерии допринасят за усвояването на хранителните вещества от организма, подобряват храносмилането и имат други благоприятни свойства за здравето. За тези открития доктор Мечников печели Нобелова награда за медицина. Мнозина дори не са чували за пробиотиците, но те съществуват от векове в храната на много народи по света. Например, вкусът и хранителните качества на киселите млека и сирената зависят от пробиотиците. С развитието на хомогенизацията и пастьоризацията, тези храни са вече толкова обработени, че съдържат много по-малко пробиотици от необходимите за здравето на човека. За да повлияем положително на здравето си, е нужно да приемаме пробиотици, като хранителна добавка. В днешни дни науката ни позволява да подбираме различни видове бактерии, всеки от които влияе по специфичен начин на организма, увеличават количеството усвоявани хранителни вещества, улесняват храносмилането и като цяло подобряват здравето ни. Освен, че имаме възможност да подбираме видовете бактерии, ние също разполагаме с съвременни технологии за защита на пробиотиците, за да избегнем необходимостта продуктът да се съхранява в хладилник или фризер. Активният пробиотик на Forever Living представлява комбинация от 6 вида полезни бактерии. 4 от тях са от рода на лактобацилите. Те допринасят за по-доброто усвояване на хранителните вещества. Най-известни са с културите си в киселото мляко и не само подпомагат храносмилането, но и абсорбирането на хранителни вещества. Към тях са добавени 2 вида бифидобактерии. Те пречат на вредните бактерии да се заселват в червата ни и да ги превземат. Това е особено важно, тъй като голяма част от храната ни е преработена и рафинирана и с нея в организма проникват различни вредни бактерии. Forever Living са използвали най-съвременните технологии за създаване на лекарствени перлички, за да предложат продукт, който няма нужда от съхранение в хладилник. Вярно е, че трябва да държите активния пробиотик Forever на сухо и проветриво място, но това е първият продукт на пазара, в който след 18 месеца съхранение извън хладилник все още има активни бактерии. Това се постига с помощта на двупластова защитна обвивка. Първият слой защитава пробиотиците от стомашната киселина. Ако такава защита липсва, голяма част от бактериите ще бъдат унищожени от нормалния храносмилателен процес в стомаха. След като премине през стомаха, перличката трябва да се разтвори в червата ни. Ето защо вторият слой се разпада много лесно и е напълно съвместим с чревната среда. Благодарение на това, пробиотиците се освобождават по специфичен начин точно там, където тялото има нужда от тях, където могат да се заселват и растат, за да предоставят подкрепата, от която се нуждаем. Мнозина може би ще се усъмнят в необходимостта от приемане на пробиотици. Дори да се мислите за здрав човек, който води активен живот и внимава какво еде, вие въпреки това вероятно имате нужда от пробиотици. Ако се замислим за навиците си, ще осъзнаем, че правим много неща, които пречат на правилното храносмилане. Едно от тях е приемане на храна от заведение за бързо хранене и изобщо преработена храна. Пърженето, например, убива всички бактерии, както лошите, така и добрите. Пържената храна е буквално стерилна. В нея няма пробиотици, които да помогнат на тялото ни да усвои храната. Ето защо е нужно човек да приема пробиотици като хранителна добавка всеки ден. Те ще повишат усвояемостта на храната, ще подобрят храносмилането и цялостното ни здраве. Едно от най-приятните последствия от приемането на пробиотици е енергията, която ще почувствате. Ако увеличите количеството хранителни вещества, които абсорбирате, ще повишите и количеството енергия, произвеждана от тялото ви. Между активния пробиотик и гела от алоe вера съществува синергична връзка. Алоето има свойството да отсява полезните бактерии и да им помага да се развиват, докато потиска растежа на вредните. Така че когато пробиотикът освободи добрите бактерии в червата ни и в тях вече има алоe, което ги поддържа в добро здраве и създава благоприятна среда, наистина ефектът е синергичен и почти магически. You really get a synergistic effect, and that's where the magic happens.
Активният пробиотик Forever е добавка, която трябва да приемате ежедневно, без значение в какво здравословно състояние сте и какво е нивото ви на активност. Това е продукт, който трябва да се превърне в част от начина ви на живот, заедно с витамините и минералите. Той е уникален, защото съдържа 6 вида пробиотици, повече от всеки друг продукт на пазара в момента. Активният пробиотик на Forever Living Products е защитен от патентована перличка, благодарение на която не е необходимо да го съхранявате в хладилник или фризер. Можете да сте сигурни, че дори след 18 месеца качеството на продукта ще е добро. Пробиотикът на Forever ще достави полезната флора точно където е нужна, за да усвоявате храната по-пълноценно и да се чувствате и изглеждате отлично. And you will look and feel your best.